Войната в Украина и COVID ограниченията в някои страни отмениха голяма част от турнирите, които са част от подготовката на състезателите за предстоящото през месец май европейско първенство. Поради тази причина щабът на Ивет Горано организира днешното контролно състезание, като на поканата се отзоваха елитни състезатели от 9 държави. В столичната зала Люлин олимпийската ни шампионка изигра 6 срещи, като въпреки че в началото на подготовката си тя спечели всичките си двубои. За Европейското първенство и вече се готви под ръководството на един от най-титулуваните треньори в света сръбкинята Роксанда Атанасов. Доскоро тя бе треньор на сръбската карата легенда Йована Прекович, която също е олимпийска шампионка от Токио. Основната цел пред Ивет Горанова тази година е спечелване на европейската титла.